Ще ви споделя 3 неща, които хората разбират, когато е вече късно. Здравето не е даденост. Обикновено го оценяваме едва когато го загубим, а истината е, че можем да се грижим за себе си преди нещо да ни принуди. Знаеш ли кое е нещо, което най-често пренебрегваме? Това е умората. Умората не е нормално състояние. Да, нормално е понякога да сме изморени, но когато това е постоянно, не е добре. Лично аз я бях приела като част от живота си, докато не реших да направя промяна. И кое отключи промяната при мен? Бях чувала за естествена подкрепа, но в началото ми звучеше сложно. След това намерих нещо, което тотално пасна на ежедневието ми, лесно, напълно естествено и най-важното, вписа се в цялостната семейна грижа. Всеки започва от някъде. Аз започнах от едно видео, от една история, с една стъпка. Това може да е твоята.